Здравейте, това кратко клипче на забавни моменти в мен. Забавен момент в Happy Wheels. Тук е някакъв трол. Пише трол долу. И аз го минах. Да. Трол. О. И. Трол. Вижте, минам трола. О, е. Ма това супер трудно. Джига бъга. This way. И тук трол. Буквално трол. Как ще скачате върху стъкло и няма го щупите? Това е много лесно. Много тролско. Ще скачате в пълго върху стъкло, обаче няма го щупите. И ето, видя си. Ще ме някой друг левел и пак ще вързвам на забързан кадър. Assassin's Creed Cube. Добре, това ще го миним и ще го пусна. Load the Templar. Assassin's Creed Templar Master. Assassin's Creed Temple Master. Ако... О мага! Виж такъв... Load the Templar. Някакъв там. What the fuck? What animal is assassin? Monkey? Точно, да бе, маймуна. Какъв Assassin's Creed сте играли? Ще има маймуна. Assassin's Creed 3 is set when? After the revolution, after the revolution. И последния въпрос. In the new Assassin's Creed, when is the name of assassin? Connor. Connor, много ясно. О мага. О, в Assassin's Creed. Да, добре. Да, новата Assassin's Creed. Аз. Конър. Няма мънки. Отново ще го видите този въпрос на бързния кадър. After Revolution. Of course. Аз малко... Тежко ни пише да коя Assassin's Creed. Това е тъпто. О, чакай. Да, ни пише тук коя Assassin's Creed, ще го видите. И... View Replay. Чакайте малко. Assassin's Creed 3 кога след after the revolution като. След това in new Assassin's Creed name of assassin. Не пише къде е това, нали, кога. Не пише коя Assassin's Creed е това. И... Асасин! Добре. И отново така. Някаква такъв. О, това е идеално. Destiny. Go down. О. Go down. О май гад. О, това не са гордо невъзможно, наистина. Уоу! Значи, имам една идея.
Айде. Да ги забудя с една ръка или с нещо. Ага. О, айде. Айде. Ей, не спях. Ето. Успях за 15 секунди. View replay. Ей! I'm an assassin! Знам, беше бързичко. Ето отново ще го пусна на View replay. Това път на забавен кадър с това. Ето. Но забавен ли е? Fuck damn it. Беше забавно. Пак някакъв такъв. О, пак това ще го пускам на... That was void. That was fuck. That was fuck? Ей! Да! Това беше яко. But... no! What the fuck? Това беше тъпо. Yes! Това съм аз, хай. Ако ме видяхте на обратното де. Ай! Джуя! Оло! Да. First Pogo. Ей! Това много забавно! Не бъди към себе си. Damn it! Yes! My god! It is impossible! Yes, it is impossible! No, never! Never know me. Never know me. Whoa! Oh my gosh! Woo! Забързани епизоди. Shut up! What the fuck? Oh my god. Татко, ще ме нахраниш ли? Мъквай, синко, няма да те храня. Уи! Shut up! View replay. Ето на забавен кадър, сега този път ще бъдем. Татко, ще ме нахраниш ли? Не, няма да те нахраня, синко. Защо, татко? Защото си гей, синко, и пееш гейски песни, ти си Джастин Бибър, нали? Да, но защо го мравиш? Не, това боли, нали? Тате, нека ти, ха-ха-ха-ха-ха, идиот. Да, това малко е така. Развлечение беше малко. Below. Я. Try give over 2.
О, what the fuck? Омага. Ето това не е възможно, бе. Невъзможно, между другото. Ще изявам тъй по твоите гумца. О, главата й. Изядох и главата. О! О! Hello, my cross the... нещо. Fuck you, man! You're so fuck. Oh! No! Shit! That was shit! Get here, man! Man, this is shit! Това ще е последното, обаче на забързано. Ще е малко бавно. Shit off! Shit off! My hand! I fucked you! Old man! Oh, one is alive! Give my... What the fuck? Една оцеля да убием! Една оцеля да убием! Оп! Дай! Стрелях с главата и бъртнах мозъка. Ще го види после. По-нататък. Give my your shit. What the fuck? What the fuck? О, този ходи. Ходи. Оле, майко. Воу. That was shit. По-глас. View replay на забързан кадър и ще бъде край на клипчето. Разбира се. Fuck you. Fuck you. Уау. Вижте, гумца. Шутка им. Гумца. Възможно това си прескочи. Не знам как. Успях, но... Без използван, нали, скок. Джамп. Без скок. Що има джамп, нали? Ето вижте. Хоп. Бутнах тая. Гледай сега този тил как къде ще иди точно. Вижте. В главата му. Shit a hole. Вижте, гледах зве. Hell my cross the фанти. Ето. Сега стрижем главе. Глава. Да. Айде бе, още малко. Вижте как. Меле. Направо. Не знаете как. Ето. Една от сега! Бързо убийте я! Но с бързан кадър, ако не знаете това в момента. Представете колко бавно е. И вижте сега докато стрижа една... FPS-то ми спада до най-малко 11. Което просто е уникално тъпо. Да, това да стрижне на едно. Сега стрижим те глазове. Сега как ще го свърши. Малко дългичко стана и... Айде, по-бързо бе, нали си на забързан кадър. Ето, беше на забързан кадър, ама. Ето. Айде бе, що съм почнал да стрижа всичките? Ето. Окей. Точка, това беше епизода и... Но съм ви помогнал, харесал и... Subscribe се, моля ви се. Лайк.